Добър ден на всички, които харесват идеята 5 минути ДДС. Настоящата тема е как изглежда изменения член 96 от ЗДДС, който е в сила от 1 януари 2026 година. Причината за настоящия запис е, че този член 96, който беше един член от 12 алинеи, а сега остава с 6 алинеи, беше изключително важен, но неговата същественост и важност отиде на друго място в член 168в от ЗДДС. В един предходен запис посочихме новото съдържание на член 96 алинея 1 относно задължението за регистрация по ДДС на българските фирми или, както е казано там, данъчно задължени лица, установени на територията на страната, и съответно член 96 алинея 6 относно сроковете за подаване на заявление за регистрация. Целта на настоящия клип е да покаже какво съдържат другите алинеи от този член 96, алинея 2, 3, 4 и 5. Отново повтарям, същественото съдържание, елементите на годишния оборот, които бяха регламентирани от член 96, вече са преместени в член 168в от ЗДДС. Това ще бъде разгледано в отделен видеозапис. И единственият акцент, който мога да сложа в началото е, че член 96 е доста по-постен от към информация, за разлика от предишната негова версия. На екрана виждате целият член 96, който се състои от маркирани текстове в синьо и маркирани текстове в жълто. Маркираните текстове в жълто са разпоредби, които се съдържаха и в стария вариант на текста, а именно 96 алинея 1, който разглеждахме относно задължението на българските фирми за регистрация по ДДС, алинея 5 относно възможността на отказ по приходите да откаже регистрация. Тази нова алинея 5 всъщност е старата предишна алинея 8 от същия член, и алинея 6 относно сроковете. Това, което ще разгледаме в момента е основно са алинея 2, 3 и 4, които са относително нови като съдържание специално за този текст. На този екран виждате алинеите вече разделени и по-очевидни. И основното, което се очертава тук е, че тези 4 алинеи касаят задължение на данъчно задължени лица за регистрация, и то задължителна регистрация, в зависимост от това къде е мястото на тяхното установяване. Виждате 96 алинея 1. Всяко данъчно задължено лице, което е установено на територията на страната. Национален праг надвишаване, 51 130 евро и така нататък и така нататък. Новите алинеи, алинея 2, касае данъчно задължено лице, установено на територията на друга държава членка, т.е. някаква европейска фирма, румънска, гръцка, германска, полска, откъдето и да е. Важното е да е установена на територията на Европейски съюз. Това е първото. А второто е, че тази европейска фирма прилага в страната режим за малки предприятия в Европейския съюз по член 168к. Тоест, тази европейска фирма работи на територията на България като нерегистрирано лице, макар че има специалната регистрация с префиксът X, т.е. с суфиксът, окончанието X, с което показва, че тази фирма не начислява ДДС, но и не приспада данъчен кредит. Т.е. тя е равна на българските нерегистрирани лица. И затова спокойно може да бъде наричана и нерегистрирано лице. Тази нерегистрирана по българския ЗДДС европейска фирма, в момента в който надхвърли националния праг на България от 51 130 евро, е длъжна да се регистрира по ДДС. Съответно и когато надвиши годишен оборот от 100 000 евро в целия Европейски съюз, защото тя може да функционира на територията на 3 държави и във всяка от държавите, в която работи, да е под съответния национален праг. Затова е предвиден, между другото, и съюзен праг от 100 000 евро. Третата алинея регламентира също хипотеза на европейски фирми, т.е. данъчно задължено лице, което е установено на територията на друга държава членка,
но което не прилага в България, в страната, режим за малки предприятия, т.е. не желае да работи в България като нерегистрирано лице по простата причина, че си има съответните регистрации и съответните обороти. Такава фирма, която си има регистрации по ДДС и обороти по ДДС, е длъжна да се регистрира в България преди датата, на която става изискуем данъка за първата облагаема доставка. Тоест, виждате, тази фирма по 96 алинея 3 няма да трупа регистрационен оборот. 51 130 евро. Тя вече си го има и понеже вече си го има, идвайки да работи в България, трябва да се регистрира предварително, а не да чака и да трупа оборот 51 130 евро. Европейските фирми, виждате, алинея 2 и алинея 3, им дава право на избор. Само дето повечето от европейските фирми, които ще дойдат да оперират на територията на България с надхвърлен оборот, така че по-вероятно е регистрации по 96 алинея 2 да не видим, но ще видим регистрации по 96 алинея 3. Както и по 96 алинея 4, което касае вече фирми, установени извън територията на ЕС. Американски, китайски, бразилски, аржентински, македонски, сръбски, турски фирми, които, идвайки да оперират на територията на страната, трябва да се регистрират по ДДС веднага. Не следва да трупат годишен оборот от 51 130 евро, а следва да се регистрират предварително преди започването на дейността. Ето това са основните разпоредби, които останаха в член 96, алинея 1, 2, 3 и 4. Съответно да припомним и за алинея 5 относно отказа за регистрация и алинея 6, която регламентира сроковете.